Кой си ти? Кой си ти? Бати Владо кума. Ти си бати Владо. Не, Какво това? Какво правим? Мисия Голфанчо. Нали така? да. Мисия Голфанчо. Ще търсим Голфанчо. Ганко му Сандерандо. Чакай. Батко на как се казва? Как се казва, батко? Банки кума ганда гинда. Я не го чух, кажи го пак. Банки кунга гинда данда. Банчо Кунга Вънко Данга. Невероятно. О. Дани? Не. Опа, извинявам се. Извинявам се. Абе, какво бе? Абе, ей. Какъв си ти, бе? Абе. Добре. Не, за какво толкова малко фокуса? Чакай. Как се казва Бати Радо? Как се казва Бати Радо? Бати Гингунга Ганда. Бати Гинго Гунго Ганга. Да. Бати Гинго Гунго... искаш да летим с самолет? Да. Бати Гинго Гунго Ганга. Да. Няма да летим с самолет, ще караме. Обяснява скорост. Се казва самолет? Не. Защото не знам как се кара самолет. Обаче мога да взривим един-два. Дънам. Чай се, къде беше? Абе, какви сте вие, бе? Къде? Какво? Кой? Къде беше кода хес? Ям. Не това. Бързо. Ям. Моля, дай на косъм, тук някакви качалки. Умрете с спрея, бе! Как се казва Бати Радо? Банга гунга банга бунг. Банго гунга бунга га... Аде бе? Банго гунга бунга банга. Аха, бе. Чакай. Защо? Ай сега не готов си? Опа. Аде, кажи летя. Чо. Ай сега. Тук ще дрифтим. Дин. Е така, това беше музиката. Какво са се? Готова си? Да. Аре, Майче, тая кола ти. Ай сега, ще допотрошим ли? Ай сега да я допотрошим. Айде, почваме. Айде, 3, 2, 1, почваме да пеем. 3, 2, 1. Чай сега. Готови? Къде? Пропусна. Ай сега. На другата страна. Ай сега вече колата ще си отиде. Дай пей. Изпей някаква песен. Я кажи на колата. Чао. Чао. Не кажи го. Чао. Сега. Айде. Стига де. Какво трябва да направя, за да я потроша тази кола? Аз се скръбна от дъгата ми. Скръбни. Ама не искам да се претрепя и аз искам само колата да отиде. Значи ще направим така. Тая кола е непобедима. Вече я победава. Какво си искаш да направи? Дали, какво е това? Това няма трошене. Пак може. Слиш къде. Давай. Не! Аз гене, строшихме колата. Да, къде беше сега? Не, колата. Добре.
О, не шокирам ме! Кажи, чакай сега. Кажи чао, чао. Да. Чао, чао. Чао. Махни. Сега сериозно. Добре. Ей, господин Улт, спи се. Пожарна! Върни се тука! От качалнико! О, да, аз съм дрифт. Не, бе! Не ме бутай. Искам да се дигна. О, готови си! Това беше невероятно просто. Да. Пак, може. Пак, вътре в това, в библиотеката. Това не е Голфанчо. Чакай бе, ние какво бяхме тръгнали? Търсим Голфанчо. Добре. Ето го! Фани го! Не, това не е Голфанчо. Това не е Голфанчо. Лодка бе. Айде бе, баркно, давай. Баркно. О. Айде. Хора, потушимка. Айде. Чао. О, това искам да го кажа. Добре. Голфанчо, не, трябва да вземем бързо някакво да го догоним. Еми, Дани, ще търсим друг Голфанчо, това се отиде. Ще караме тая кола, става ли? Искам да се ходим и да потушим. Отиваме да чакай. Искам да се ходим и йоу! Айде бе! Добре, не може. Я кажи на това батко, чао. Чао. Не, кажи му го сега. Чао. Чакай. Кажи го пак. Чао. Готово. Да бе, летището е забранено за... какви сте вие бе? Какви си ти? Не, тук е страна мафията. Мафия. Айде, нека. Бързо преди да не е блъсна. Ти за уназе се. Как ми спукаха? Искам да се ходим от високо. Чакай! Ох! Искам да се ходим от него. Йоу! Аз потуши колата. Абе, Дани, ти си... Човек такъв. Не ма би. Чакай се. Готови си? Не мога да я закарам от там. Къде е просто? Чакай. Искам да се ходим от високото место. Не мога да я закарам от там. Не мога да завива. Добре, не може да завива. Заради тия. Добре. Ефетия. Не бе. Дани, бързо. Бягай, моя ще се взриви. Да. Определено се взриви. Ей, Дани, защо трябва да ходим? Защо трябва да караме? Чай сега. Що така караме? Като може да летим. Дани. Как беше сега? Дани, ала виж! Аз летя! Дани! Айде, гледай ма! О, да. Аз седим тук при мене, бе. Да гледаш. Екстремно.
отиваш? Не знам. Къде... Я го питай, къде отиваш? Къде отиваш? Не знам. Не. О, не, дай ми самолети. О, не. О, а, О, не, мисля, че падаме. Май па, охо. Много е високо, бе. О, не. Това няма да свърши добре. Еми, чао.